Нови мерки в София и Русе, зелени коридори за пазаруване за възрастните хора. Забрана на посещенията в молове на непълнолетни без придружител. Джо Байдън все по-близо до Белия дом. Някои медии отвъд океана започнаха да го наричат избрания за президент. Резултатите в ключовия щат Пенсилвания за сега са в негова полза, в Джорджия обаче ще бъдат отново. България уведоми Европейската комисия, че няма да приеме предложената преговорна рамка за Република Северна Македония. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер! България няма да приеме предложената към момента преговорна рамка за Република Северна Македония. Страната ни е уведомила днес Европейската комисия, че тази рамка не дава необходимите гаранции за изпълнение на поставените от България условия. В отговор, македонският премиер Зоран Заев обвини страната ни, че нарушава член 2 от договора за добросъседство, съгласно който трябва да подкрепяме европейския път на Република Северна Македония. В преговорната рамка няма достатъчно гаранции, че Република Северна Македония ще спазва занапред. Добросъседските отношения е официалната българска позиция, заявена от вице-премиера Екатерина Захариева и дипломатите ни в Брюксел. Във вторник пред медиите Захариева посочи, че от подписването му през 2017 година договорът за добросъседство се нарушава системно от Република Северна Македония. Трите най-важни условия, които България настоява да станат писмена част от преговорната рамка, са добросъседските отношения да бъдат критерии за членство на Република Северна Македония в Евросъюза, да се използва официалното конституционно име Република Северна Македония, а не краткото Северна Македония, и формулировката за езика да бъде официалния език на страната кандидат, а не македонски език. На събитие днес в Скопие обаче Зоран Заев обвини страната ни, че с решението си да не подкрепи преговорната рамка е нарушила член 2 от договора за добросъседство, съгласно който България трябва да подкрепя европейския път на Северна Македония. Имаме първата блокада от страна на България. Днес беше нарушен член 2 от договора, ние досега не сме нарушавали нищо. Това е първото неприятно усещане. Трябва да бъдем разумни и да решим спора по приятелски начин. Заев заяви, че не трябва да се драматизира, въпреки че сигналите от София не са положителни. Отново повтори обаче, че няма да бъде изключено ново споразумение или анекс, а това е разяснение, което може да се даде под формата на изявление, писмено или устно, с крайната цел да се придвижат нещата напред. Българското външно министерство реагира малко по-късно с официално съобщение. За България е неприемлив вариантът условията ни към Република Северна Македония да бъдат поставени в декларация на Съвета на Европейския съюз, съпътстваща преговорната рамка. Декларацията на Съвета не е правно обвързващ инструмент и не дава търсените от България юридически гаранции. Такива гаранции бихме имали, ако нашите искания бяха отразени в текста на преговорната рамка, за което и настояваме. В съобщението България благодари на германското председателство на Съвета на Евросъюза и на комисаря по разширяването за конструктивния подход и всекидневната съвместна работа в търсене на решение, което все още не е изключено да бъде постигнато въпреки кратките срокове. Зоран Заев също изказа благодарността си за подкрепата на Германия днес. Заседанието на Съвета по общи въпроси към Евросъюза, на което темата ще бъде обсъдена отново, е на 17 ноември. Другата седмица предстоят и от годишната среща на държавите членки на Берлинския процес, председателстван тази година съвместно от България и Република Северна Македония. Атентаторът от Виена, който уби 4 и рани и други 17 души, имал връзки с терористи от Германия и Швейцария. Според германското издание Шпигел, един от тях преди 2 бил условно осъден от съда в Хамбург за връзки с терористична група, която се опитала да замине за Сирия, да се бие за Ислямска държава, но била арестувана в България. Водещата световна интрига. Ще спечели ли Джо Байдън битката за Белия дом? До момента той има 253 гласа в електоралната колегия, а опонентът му, Доналд Тръмп, 214.
Броенето на гласове продължава, но в повечето щати ситуацията е ясна. Крайният изход зависи от 6 щата. Пенсилвания, която дава 20 електори, е достатъчна, за да осигури победа за Байден. При обработени 95% от протоколите, той води пред Тръмп с над 13 000 гласа. В Джорджия започват повторно преброяване на бюлетините заради минималната разлика между двамата. Щатът дава 16 електори. Демократът Байден води в още два нерешени щата – Невада и Аризона, при малка разлика с Тръмп. Те дават съответно 6 и 11 електори. Републиканецът Тръмп има шансове да спечели Северна Каролина и Аляска и съответно 15 и 3 електорални гласа. Демократите изглежда са по-спокойни, докато сред републиканските редици се наблюдава повече напрежение. На места пред изборните секции се събират предимно привърженици на настоящия президент. Има обаче и шествия, които подкрепят Джо Байден, показалия се доста дълъг път към Белия дом. Дните минават, а името на 46-я президент на Съединените щати все още не е ясно. При над 90% обработени протоколи кандидатът на демократите Джо Байден печели Пенсилвания. Ако резултатът се запази и Байден наделее в този щат, той ще спечели и битката за Белия дом. Само няколко хиляди гласа делят Байден и Тръмп в Джорджия. Затова властите там обявиха повторно преброяване. Заради толкова малката разлика ще има повторно преброяване в Джорджия. Интересът към нашите избори се простира далеч извън границите на щата. На този етап окончателният резултат в Джорджия ще има огромни последици за цялата страна. Двамата претенденти за овалния кабинет за пореден път показаха колко са различни. На пресконференция в Белия дом Доналд Тръмп отново говори за изборни манипулации и беше категоричен, че ще има съдебни битки, свързани с вота. Целта ни е да защитим честността на избора. Няма да позволим корупцията да открадне толкова важни избори или които и да е било избори. Не можем да позволим на някого да заглуши нашия вот и да манипулира резултатите. Мисля, че можем да спечелим изборите много лесно. Ще има много съдебни спорове. Има толкова много доказателства. Толкова много доказателства, че ще стигнем може би до Върховния съд. Изказва Джо Байден премерено и спокойно отново прикани американците да бъдат търпеливи. В Америка изборът е свещен. Това е начинът, по който хората от тази нация изразяват волята си. И именно волята на хората, не някой друг или нещо друго, а волята им избира президента на Съединените щати. Всяка бюлетина трябва да се преброи. През това минаваме сега и така и трябва да бъде. Настроенията в двата лагера са различни. Привържениците на демократите са по-търпеливи и толерантни, докато тези на републиканците все по-открито говорят за изборни измами. Доналд Тръмп настрои хората един срещу друг, разделени. Страната е разделена. Мисля, че Джо Байден може да обедини всички – черни, бели, латиноси. Имало много регистрирани последователи. Имало един път и половина повече. Как стана така? Мисля, че има измама. В Невада дори се помолиха за изборната победа на Тръмп. Пандемията COVID-19 и днес почти всеки трети от изследваните у нас е с положителен тест. Нови мерки за непълнолетни и възрастни хора от днес в Русе, от утре и в София. И в двата града има забрана деца под 18 години да посещават търговски обекти без пълнолетен придружител. Въвежда се и зелен коридор, по време на който да пазаруват възрастните хора в двата града. Такава мярка от утре въвежда и Добрич. Мобилни пунктове пред държавните болници и в София вече правят безплатни антигенни тестове за хора със съмнение за COVID. В Пловдив цяла болница ще бъде преобразувана за лечение на болни от коронавирус. Пред повечето държавни болници в София вече има мобилни пунктове за диагностика. В тях се преглеждат пациенти със съмнение за COVID-19. Правят им се и безплатни антигенни тестове. Фургоните пред болниците в Пловдив и Варна ще заработят от другата седмица. Евгения е с кашлица от няколко дни. Срещаме пред Александровска болница, където днес работи пункт за диагностика на коронавирус. Личният лекар се консултирах само по телефона и той ми изпрати тук. Каза, че без отрицателен тест за COVID няма да ме прегледат. В фургона се правят бързи антигенни тестове, които са безплатни за пациентите. В момента голяма част от тях се закупуват от лечебните заведения. Ние през следващата седмица приключваме процедурите, които направихме, за да осигурим антигенни тестове.
Министерството ще търси вариант да компенсира разходите на болниците за бързите тестове, каза Ангелов. А в фургона, освен тест, се провежда и така нареченият триаж. Който да позволи леките случаи, асимптомните случаи да се върнат в доболничната помощ, т.е. при личните лекари, докато случаите, които имат проблем, действително да бъдат рано открити. Борислав Димов няма симптоми, но решил да си направи безплатен тест в фургона. Защо съм на 70 години? И профилактично. Препоръчвам на гражданите да не извършват тестове в състояние, в които нямат никакви симптоми. Призовавам за изключително голям разум. Пунктът за диагностика на столичната болница Света Анна се намира в сградата на бившия център по наркомании. Това ще бъде един разпределителен център, който ще ни помага да можем да сортираме нашите пациенти по тежест. Предвид ситуацията, тук би трябвало да идват хора, които наистина имат нужда от болнична консултация, евентуално и от болнична грижа. В София към момента проблеми с леглата за настаняване на COVID пациенти няма, увери здравният министър. Той обясни, че шефката на столичната здравна инспекция под карантина и е назначила за свой заместник бившия си началник Данчо Пенчев. Отговорният човек, с когото аз поддържам връзка и с когото държа отговорен за ситуацията, е доктор Маева. Тя носи отговорността за всяко едно действие, което предприема на територията на районната здравна инспекция в София. От днес в графика на столичната спешна помощ влизат и новите линейки, каза здравният министър. По предложение на столичния кмет, част от диагностично-консултативните центрове в града ще преглеждат пациенти с грипоподобни симптоми. За целта до една седмица в тях трябва да бъдат обособени специални зони. Нови по-строги мерки срещу разпространението на COVID-19 са в сила от днес в Русе, от утре и в София. В търговските центрове и заведенията няма да се допускат непълнолетни без придружител, а за пенсионерите е осигурен зелен коридор за пазаруване в хранителните магазини и аптеките. Такъв коридор от утре въвеждат и в Добрич. Как се приемат новите мерки и спазват ли се те? Вижте. Ресторантите, сладкарниците, кафенетата и моловете в Русе вече са табу за непълнолетните. Управителите са наясно с новите изисквания и не ги допускат без придружител. Родителите обаче са скептични, че новата мярка ще се спазва. Но да идат с родителите си на 18, да, малките, да. Ама големи деца, за мен е ненормално. Според мен е необходимо да се предприеме такова нещо, защото знаем, че сега като захладнее, най-удобното място са моловите. И ако непълнолетните се контролират от родители и от полицейски служители, то хората над 60 години масово не се възползват от зеления коридор, който днес им е осигурен за безопасно пазаруване в хранителни магазини и аптеки от 9 до 11 часа. Не сме в града и не мога да го спазваме часа. Ще идваме по-рядко. Сина ми е болен, съм го оставил сам и няма как. Трябва да купя мляко. Допълнителните мерки затварят читалища, танцувални и пенсионерски клубове, както и пазарите за употребявани вещи. Теренът, където през почивните дни се събират търговци и клиенти на открито, вече е ограден с предупредителни ленти. Контролът ще се осъществява от служители на общински пазари. Има ли нарушител и не желая да изпълни нашите указания да напусне и да спре продажбите, се обръщаме към специализираното звено за охрана към община Руси на 112. Каквито и мерки да вземе щаба, нямаме ли самосъзнание, няма как да се прибора. И в София отутре се ограничава достъпа на непълнолетни до моловете. Тази мярка беше обсъдена преди това с представители на моловете, които много силно я подкрепиха. В столицата се въвежда зелен коридор за пазаруване за хора над 65 години от 10 до 12 часа. В Разград мерките са по-леки, не се допускат външни лица в социалните домове, забраняват се груповите празненства на закрито, както и ежеседмичните пазари в населените места. Без реален дебат на ръба на кворума, депутатите ударно приеха на първо четене най-важните финансови закони в страната. Бюджетите на Здравната каса, на Държавното обществено осигуряване и държавния бюджет. Основните критики на опозицията бяха, че бюджетът е предизборен и прекалено разточителен. Управляващите го защитиха като антипандемичен. Бюджетът за следващата година е с заложен дефицит от 5% и увеличение на държавния дълг. Планирани са повече разходи, отколкото приходи. Опозицията видя в това опасност от дестабилизация на финансовата система. Трудно може да бъде наречен антикризисен бюджет. По-скоро е бюджет, при който виждаме едно раздаване на калпак. Бюджет, създаден по линия на най-малкото съпротивление,
а идеята е ясна. Като се раздаде на калпак, после този калпак ще се превърне в глас на следващите избори. Въпреки опита ви да убедите и народното представителство и обществото в предимствата на представения проект за бюджет, истината е следната, уважаеми колеги. Това е бюджет на бедността и то за дълъг период от време. Управляващите обаче защитиха бюджета и напомниха, че с него се увеличават и доходите. Минималната работна заплата става 650 лева, увеличават се заплатите в държавния сектор с 10%, в системата на МВР с 15%, а за хората на първа линия с 30%. Това е бюджет, който е насочен изцяло към хората. Бюджетът не дава пари безцелно. Той не цели да спечели народната любов, както някои казаха. Нека да не подценяваме бюджет. Един бюджет не би могъл да направи това. Това е един разумен бюджет, не по-различен по концепция от бюджетите за до година на други европейски държави в кризисна ситуация. Наистина, този бюджет е бюджет на изпълнените обещания и мисля, че хората ще го разберат. Това, което ние като кандидати за народни представители от групата на Обединени патриоти говорихме пред хората, сега става факт. Друг риск, който от опозицията видяха пред останалите бюджети, е риска от влизане в дългова спирала. За тази година 5,1% дефицит, за следващата година 2,6% ръст. С този ръст няма как да бъдат компенсирани тези средства. Ако някой ми каже, че с ръст 2,1% ще бъдат компенсирани тези 6 милиарда дефицит в бюджета на държавното обществено осигуряване, значи лъжи. Отново отказ от реформа в здравната система. Структурата на бюджета в голяма част не е променена. Такава каквато е имал бюджета и предишни години. А ситуацията изисква нова философия по отношение на разходите, с които се финансира и осигурява здравеопазването. Профилактиката и превенцията отново е подценена. Предстои текстовете да бъдат гласувани и на второ четене, преди да бъдат приети окончателно. От ДПС само представиха своята позиция по законопроектите, но не гласуваха. Криминален сюжет от София. Нощен бар в центъра е затворен, защото в него се е предлагала платена любов. Обвинени са общо 9 души за склоняване към проституция и набиране на момичета с цел сексуална експлоатация. По време на COVID-пандемията се наблюдава развитие на така наречения секс-туризъм на платежоспособни клиенти от Западна Европа към Румъния, България и Гърция. Разследващите попадат в следите на така наречения набирач на момичета за платена любов, когато убеждава две млади жени, че могат да изкарват добри пари в нощно заведение. Така установяват, че под прикритието на нощния пиано бар се крие истински публичен дом с повече от 10 момичета. Тази група, която задържахме, действително е малко по-специфична, но не бих я открила с някаква кой знае колко голяма специфика на фона на останалите групи, които сме работили. Просто касае се за един по-добър подбор на труженички, ако мога така да ги нарека, на жени и съответно за по-скъпи услуги. Момичетата са предлагали услуги както в заведението, така и на повикване в по-луксозните хотели на София. В заведението са открити трудови договори, според които всички служителки са били назначени като хостеси и сервитьорки. Според разследващите, те са попаднали в най-древната професия чрез модерния през последните години метод лавърбой. Самото набиране протича като свалка, връзка, изграждане на връзка. Момичето първоначално вижда един в повечето случаи добре изглеждащ мъж, който показва заинтересованост и загриженост. Следват екзотични екскурзии, романтични вечери и шопинг турове. Самия набирач започва да се държи огрижено, да не купува толкова много подаръци, както в началото. И тя започва да го пита какво се случва, защо си огрижен, защо си притеснен. Но на мъжете ролята е да се държат първоначално месец, два, три, четири, пет по такъв по-особен начин с набелязаната жертва, така че жертвата да се влюби в тях и доброволно да се постави в услуга на самия участник в организираната престъпна група, а твърде често и на организатора. И след като вече е влюбена, затова е ловърбой, тя би направила всичко за потенциалния насилник.
По този начин момичетата най-често сами предлагат да продават тялото си, за да помогнат на своя покровител и поемат към червените фенери на Брюксел, витрините на Амстердам или секс-клубовете на големите германски градове. Към момента най-много сексуални работници имаме в Германия. В Германия проституцията е законово регламентирана. Има голямо търсене и на скъпи услуги. Включително екстрите, които се предлагат, секс без предпазни средства, което е търсено от клиентите, колкото и да е парадоксално. Според разследващите, момичетата на любовта получават обещаните пари само в първите месеци. След това започват удръжките и от заработени 1000 евро за тях остават едва 200. Това е и най-честата причина жертвите да дават показания срещу трафикантите в съдебна зала. Филмът «Бащата» на режисьорите Кристина Грозева и Петър Вълчанов е българското предложение за наградата на Американската филмова академия. Това е вторият им филм след «Слава», който е избран да представлява България на Оскарите. Главните роли са поверени на актьорите Иван Савов и Иван Бърнев. Филмът разказва за трудния път на баща и син един към друг след загубата на любимата им съпруга и майка. Още новини ще намерите на сайта ни. Следва спорт с Илия Илиев. Спокойна вечер!